с ръст, доверим бръст. Нищо не знам, нищо не знам, ма нищо не знам, нищо не знам, нищо не знам, нищо не знам, ма нищо не знам, нищо не знам. Ушит ме пита дали съм видял, ма аз не разбирам и нищо не знам. Един ластик е пет и имам някакви ластици в мен. Запетайката е една и мечтаят да станат две. Това е езика на кинтите, или схващаш го или не. Преводач съм за теб. Защото съм тук да извада лед, добре игра си кардите. Крупието е наш човек и не иска голям процент. Ще ги оставим без найкове, без шапките и заплатите. Идвам тука с Газио и си тръгвам с карти. Налей ми, толкова дилеми. Имам хора, дето за 2-3 решават всеки проблеми. Безцени големи, всичко е под радара, като екип минори затрупани в подземни тунели. Трай там, защото твоята майка е в багажник на чайка. И ако искаш да я спасиш, веднага дам ти айбан, в който трябва да преведеш за майбак 2020. Не знам, нищо не знам, ма нищо не знам, нищо не знам, нищо не знам, нищо не знам, ма нищо не знам, нищо не знам. Ушит ме пита дали съм видял, ма аз не разбирам и нищо не знам. Питах я баш ли с нас, вика с кое ми с нас. До тук съм самоук, нямам нерви да влям в час. Дай 200-300 евро, не дей ми дай шанс. Пакета между мен и нея, нещо между нас. И ме развъни ми вика ела, ма не мога да се намеря. Кача си фибра химера, с под 50 кила пантера. В бизнеса с присвояването, силен ми е гена. Измислени вълни са ми, ние сме сцена. Твоята майка о Viber пише, имам 6 от нея. С отайка не за малко бяхте плачат, аз се смея. Тая ракия ще я мишли или да си налея. Една напи си гадни мисли да не те завладеят. Не смея да се покажа, ма кой да ти кажа. Навик стажа, кой изкарах по тераси. Каси бири парни, кучко нямаш даже задник. Как ще ме искаш надник? Имаш много дрехи и всичките са гадни. Правят са на негри, крайно са досадни. Извикам ма по чехли, то спа трябва да го лапне. Не искам някакво лапе, а лева ми да капе. Ако някой иска да надупи, пръв му го нахака. Нищо не знам, ма нищо не знам, нищо не знам. Ушит ме пита дали съм видял, ма аз не разбирам и нищо не знам. Три маймуни в обетованата джунгла, на клона си седат и на хаоса се любоват. Първата не вижда брат, втората не чува, третата не лафи, защото тук мълчанието струва неколко милиона. О да, умерка е закона. Не е оферта да говориш много, защото могат да слушат хора. А хората говорят, питай Тони Димитрова. Ако е по работа, да не е по телефона. Това е кода, we don't talk to the police. Мълчат като агнета, Хопкинс. Само брат не ни лафи за шоубиз. Твоята е с нас си го смуча като прополис. Лесната невеста отваря устата за 200. И без това 15 човека могат да се сместят. А моята е свестна и ще умре с тайните ми като Никола Тесла. 2015 фристайл, ръцете горе зиг хайл. Лафи ме със сигнал, чат е ликнал, това е стрит файл. Ушъп като ме питал, не съм прикал, а минуайл. Ти си изпял екип цял и за финал.